Връщаме се отново в зала Триарица, за да проследим и второто полувреме на сблъсъка между съставите на THC и спортни настилки Zoom Design от 12-и кръг на редовния сезон в регион Запад. Бе българска баскетболна лига на живо в ефира на Биоамби Спорт ТВ след първите 20 минути 46 на 32 точки за домакините от THC. Най-резултатен в техните редици е Кристиян Василев с 13 точки, 12 има Панчев и то след 4 тройки отбелязани. Между другото, Кристиян Василев е първия в този двобой с дабл-дабл. Той има и 10 борби на своята сметка. За състава на спортни настилки Zoom Design двама баскетболисти са без номера, с този, който ще изпълнява с червения потник, ако мога така да го нарека, е Николай Мораров, а с черния е друг известен боец под коша, Валентин Кунтуров, който също е с 10 борби и 7 отбелязани точки. Мораров е с 9 попадения. Николай Георгиев е с 7. След сравнително равностойна първа четвърт, 15 на 13 за THC, през втората 31 на 19 за домакините и нормално разликата им така да понарасне на 14 точки. Има достатъчно наброй смени за разлика от предишните им двубои, за да могат да разчитат и на определен брой почивки, за да си върнат свежестта. Сега смяна в състава на THC. Напуска Василев, на негово място с номер 88 Марио Юруков. Ето хубав вътрешен пас от страна на Татяна Михайлова Вълчева, да припомня. Тя заедно с Георги Бреснички са съдии на този двобой. Кунтуров, след като почина през цялата втора част, сега отново явно вече доста по-свеж на терена. Доста по-опитен е състава на спортни настилки Zoom Design. С по-висока средна възраст, да го кажем така. Калоян Панчев ще обележи ли петата си тройка? С не, все още търси параболата. Тракторията бе добра, но трябва още малко да доискусори. Сега също опит за три точки. Много близко до истината от страна на Николай Георгиев. С номер 12 за THC виждаме и тежкото крило Христо Михайлов. 11-та борба за Кунтуров. Както и самото начало на двобоя, и второто по време тръгва доста сухо. С средица пропуски на двата отбора. Много хубав индивидуален пробив на Николай Георгиев. Жалко само, че не може да завърши с кош. Двама играчи сега на THC искат обяснение от един от реферите. Ивайло Стоянов струва, мисля, че или е нарушил правилата. В крайна сметка Николай Георгиев ще изпълнява сега и бележи 33-та точка за своя отбор. Пропуска втория, но Кунтуров взе борбата. 12-та за него. Много нарушение на домакините. Този път Христо Михайлов продължава атаката на спортни настилки.
за втори път от началото на двобоя се размина този път с комбинацията си и плеймейкър Драгомир Цанов. Ивайло Стоянов опитва тройка. Добавката е на Делян Ценков. 48-33 за THC. Попадения в полза на домакините. 3 минути от началото на тази трета част. Мораров, стрелба не точно. Много хубав пас, но мисля, че Калоян Панчев малко не му достигна игрално поле там. Иначе паса бе страхотен по протежение на цялото игрище. Кирил сега. С лекота опана тук мрежата. 48-35. Безспорно, от тази размяна по-доволни са играчите на THC. Тук при кош за кош. Така владеят положението и инициативата. Така и не успява да стигне до петата си тройка Калоян Панчев. Изпуснаха тук за миг Кунтуров, който отново си взе борбата. 13-та, ако не и 14-та вече за него. Наистина няма... Не знам дали е само от опит или 198 см. 90% от борбите, в които участва, ги печели. Сега Валентин Кунтуров и ще изпълнява, така че е много близо и той до дабл-дабл. Леко е разконцентриран явно в момента. Осма точка за него. Две му трябва да оформи дабъла си. 48-36. Гледайки от тук, за 5 минути само 6 точки са обелязали. Сега този път перфектна комбинация на Мерелони, покрит в предни позиции Драгомир Цанов. 48-38. Нарушението е на Мораров срещу Христо Михайлов. Бележи Христо Михайлов. Петдесета точка за домакините и 6 в актива на тежкото крило. Много красиво попадение. Сега виждате колко елегантно. Николай Георгиев бе това, ако не се лъжа. 50-40. Въздух и за двата отбора. Христо Михайлов. Тройка. Сега отлично изпълнение тук на номер 88. Марио Юруков. Първа тройка за него. 53-40. Кирилов не успя да я върне веднага.
И вижте, тък му успяват да понамалят малко от разликата и отново съперниците ми я правят двуцифрена. Смяна в състава на THC. Напусна Христо Михайлов. С номер 10, ако не се лъжа. Нямаме такъв в тимовия лист, но явно има отново някаква промяна. Цанов сега. Виждате, успява да задържи топката, въпреки че бе доста агресивно атакуван от... Нямаше да бъде зачетен, дори и да имаше кош на Контуров. И първи тайм-аут за THC в тази трета част. Прекъсването, всъщност поглеждайки към статистиката и номер 24-ти Делян Ценков също е с дабл-дабл, 10 точки и 10 спечелени борби. Въпреки невисокия му ръст, само 186 см. Да, виждате каква битка води той сега в момента. Успя и да запази владението в последния момент, но не успя да я върне в правилната посока. THC 53, спортни настилки, Zoom Design 39 в средата на третата част. Равностойна първа, убедителна втора за THC и равностойна и трета, можем да кажем. 7 на 7 са точките до момента. 3 минути и половина. Преди изтичането успя да си вземе битката Мораров. Бележи и кош. 11 точки за Николай Мораров. Така 53 на 42 след тези три попадения на Мораров, който вече има 12 в своя актив. Делян Ценков. Юруков, т.е. не е ударът отново, бе стрелбата на играча с номер 24. Къса стрелба сега и на влезде преди малко Красимир Кирилов. Тук дали имаше нарушение в нападение според мен, точно така. Нарушение в нападение на 24-ти Ценков. Да, Делян Ценков. Малко се бе засилил повече отколкото трябва, не можа да спре на време и буквално отнесе персоналния си противник. Мораров взе битката под коша, но нямаше негов съотборник там. Да видим тази бърза контра докъде ще стигне.
до никъде в крайна сметка. Опитват се с мене да поддържат добър тайминг и да дават отдих на част от своите играчи. До сега успяват. Но има още 12 минути до края на тази среща. Хубаво изпълнение сега на Красимир Кирилов. 53 на 44 и вече разликата е 9. Като бе 14-15 на почивката. Много рязко обръщане тук на Христо Михайлов. Дори смени и посоката на няколко пъти. Кирилов нарушава правилата сега. Срещу Христо Михайлов именно. Продължава атаката на THC. Юроков. Отново много пластични действия тук за Христо Михайлов. Летящ плонш и успя да върне топката с лява ръка, на която така би видял и Теди Салпаров, либерото на... екс-либерото вече на мъжки национален отбор по волейбол. Много акробатично изпълнение. Тук сега пак отбелязваме хубав кош на Йордан Кирилов, който бе и фаулиран и ще изпълнява. Трети персонален фаул на Христо Михайлов. Не успя. 53 на 46 е резултата. Само 7... Отново Кирилов. Михайлов взе борбата там. Към Юроков. Имаха възможност тук. Под коша нямаше никой. Реши да стреля обаче Ивайло Стоянов. И той е с 3 тройки до момента. 9 точки. Виждате тук на няколко пъти. Не успяват да се върнат всички играчи. И на двата отбора. Поразкъсаха се малко на защита и нападение. Трети фаул и за Ивайло Стоянов. Последни 30 секунди на тази трета част. Бележи отново Николай Мораров. И разликата е само 5 точки. 53 на 48. Определено можем да кажем тази трета част и да я пишем в актива на спортни настилки Zoom Design. Сега обаче бързо-бързо връща Георги Михайлов с този кош. 7 аванс. Изчаква сега Кирилов. Целта е ясна, да не остави време за отговор и за атака на съперника. 3 секунди до края. Отлично изпълнение на Йордан Кирилов. Междувременно пък Юруков е извършил нарушението. Четвърти фал за Марио Юруков и той бързо ги натрупа. Нарушението е срещу Красимир Кирилов, който бележи първия, 49-та точка. Закръгля ги на 50.
18 на 9 за настилките в тази трета част. Христо Михайлов тръгва напред. Последна секунда с сирената. Би трябвало да бъде зачетен. Поздравяват го точно така. 57 на 50. И не само отбелязан, но ще изпълни един наказателен удар. Много силна част на Христо Михайлов. Наистина трябва да го поздравим. Играчът с номер 12, който направи няколко много акробатични изпълнения. И бележи точка и от 5 отново 8 точки преднина за THC. 58 на 50 срещу спортни настилки Zoom Design преди финалните 10 минути. Начало на последната четвърта част между съставите на THC и спортни настилки Zoom Design. Двубой, който наблюдавате на живо в ефира на B1B Sport TV от 12-я кръг на редовния сезон в регион Запад. Бе българска баскетболна лига. От зала Триадица съдии са Татяна Михайлова Вълчева и Георги Бреснички. След като бе близо 15 точки аванса на THC, сега е стопен на половина. Да видим в последните 10 минути ще стигнат ли силите на техните съперници да направят някакъв обрат. Спечелиха третата четвърт. Най-резултатните до момента за THC с 13 точки Кристиян Василев, който има и 10 борби вече с дабл-дабл. 12 попадения има Делян Цетков и също 10 борби, също дабл-дабл. Близко до него е и Калоян Панчев, който има 12 точки и 9 борби. С по 9 попадения са Христо Михайлов и Ивайло Стоянов. Сега отбелязваме Николай Георгиев бележи точка за настилките. 11-та за него. Точен е и при втори опит. 12 точки и разликата е 6. Освен Георгиев с 12-14 има Мораров. Кунтуров е с 7. Толкова имат и Йордан Кирилов и Краси Кирилов. Но Кунтаров има и 13 борби в своя актив. За любителите на статистиката, разбира се. Постепенно нападение. Кирилов. Неудобна топка там за Мораров. Панчев взе борбата тук. Да, и мисля, че това му е 10-та борба и дабл-дабл. Трети играч вече за THC с дабл-дабл след Василев и Ценков.
Бележи Делян Ценков. 13-та точка за него. 59 на 52. Точен е при втория си опит. 60 на 52. И правят някакви опити спортните настилки за обрат. Ето сега една много хубава тройка отново на Йордан Кирилов. 10 точки за него. 60 на 55. Доближават се до сега плътно, но допускат много леки попадения, като това, например, отново на Делян Ценков. 16 вече за него, с което той е топ реализатора на мача до момента. И отново разликата е 7 попадения. Христо Михайлов печели борбата тук. Йордан Кирилов е с 8 асистенции, трябва да отбележим. Тук не успяха да се разберат как ще го изиграят сега. Много колегиално постъпи Мораров, отново дава шанс на Кирилов да отбележи. 12 попадения за Йордан Кирилов, 62 на 57. Ще бъде интересно при още един или два пропуска на домакините, дали настилките ще върнат интригата още повече. Ето сега не успя тук Кристиян Василев. Изчака обаче, можеше да стреля тук Георги Тилов. Още една тройка отбелязваме. Нали пък няма да има прекъсване сега за THC? Да, точно така. След подема в съперника, тайм-аут. Крайна сметка, последното попадение на Йордан Кирилов е стъпил на линията, така че не 3-2 точки. 62 на 59, най-малката разлика от началото на двубоя, от първата част. А да припомня, че преднината бе близо 15 точки за THC, които наистина поустъпиха инициативата на съперника, който много силно от още веднъж опит за тройка. Тройка на Йордан Кирилов и равенство 62 на 62. Много силна част на Йордан Кирилов. 17 попадения вече в неговия актив. Има и 8 асистенции. Изпускат ли мача THC? В много важен момент две точки на Христо Михайлов. 11 за него. Явно кош за кош, може би. Дали пък няма да повторят снощната драма между Правец и Микс? Ще видим. Има доста време още. Този път пропуска Йордан Кирилов. 6 минути на разположение на двата отбора да докажат кой е по-достоен за победата. Въпреки, че не тръгна зрелищно този двубой, явно финала то ще бъде драматичен. Ядосва се Панчев сега, че много прибързано завършиха тази атака. Тук грешка на Драгомир Цанов. Да видим, тук е напрежението вече ще вземе ръка, кой ще издържи психически, а и физически, разбира се. Така че виждате, че битката и в регион Запад Б е голяма и здрава. Успя обаче пропусна, но взе си борбата Делян Ценков. И Вайло Стоянов сега от тройката пропуска за трети пореден път.
Доста емоции там под коша. Четвърти фаул за Краси Кирилов и това вече е най-сериозно. Може да понамали малко. Кирилов ще седне на пейката, да. Трябва да почине малко, да го използват може би за финалните минути. А в игра се завръща друг още по-изявен борец под коша. Валентин Кунтуров с 13 спечелени борби. Ин Василев след отбелязания кош ще може ли да реализира и не успя. Мораров взе борбата. Остава разликата 4 точки. Много силно начало за спортните настилки в тази финала четвърт. След това обаче успяха да се отърсят от сковалото ги напрежение. Бързаха няколко поредни точки. Ето още две сега. Отново дело на Василев. 17 точки вече за него. И този път прекъсването е за спортни настилки Zoom Design. Край на прекъсването, малко повече от 5 минути до последния сарийски сигнал. THC 68, спорти на стилки, Zoom Design 62, пряко в ефира на B1B Sport TV. Още една баскетболна драма се очертава тук. Цено сега отбеляза две точки. Панчев към Ивайло Стоянов. Христо Михайлов взима битката там под коша. В крайна сметка топката е представена за гост. Ще им стигнат и силите на момчета в черно да стигнат до обрата. Изпреварен бе Кунтуров този път. От разиграли се отново Кристиян Василев. И отново две точки за него. Вече 19. Имаше затишие за играча с номер 7 в третата част, но успява отново да успокои малко страстите с 70 на 64. Кунтуров към Йордан Кирилов. Тръгва сам. Нарушение срещу него на Калоян Панчев, който вдига не една, ами двете си ръце. Тоест няма нарушение. Им последно какво ще отсъдят. Да, няма. Чисто е успял да го блокира Калоян Панчев. И му затова недоволстваше Йордан Кирилов. 4 минути до края, 6 точки преднина за THC. Ще успеят ли да я удържат, след като я пропиляха с лека ръка. Имаха и 15 на моменти. Много хитър пас на Калоян Панчев. Тук трябва да го наградим с аплодисменти към Христо Михайлов, който също увеличава актива си на 13. Очакваха, може би, стрелба. Панчев как ги заблуди. Три точки отново за настилките. 72 на 67. Ивайло Стоянов тук как бе блокиран много чисто от Кирилов, който бележи още две точки. 72 на 69.
Много бързо се сменят събитията. Три минути до края, три точки разлика между двата отбора. Панчев. Мораров печели борбата тук. Точки за ето този състезател Йордан Кирилов. Повечето от които през второто полувреме. Отново Христо Михайлов. И тук много, много неточно подаване. Избързаха, да. Отново прекъсване за настилките. Край на това прекъсване, малко повече от 2 минути до края. Опит за тройка на Николай Мораров неуспешен и възможност за TSC отново да дръпне лекичко напред, тъй като тези три точки са никак, ама никак сигурни, че ще им стигнат за крайният успех. Дилян Ценков, Христо Михайлов, страхотен пробив. О, каква битка там. Нарушението е на Драгомир Цанов. Йордан Кирилов е най-резултатен за сега за настилките с 22 точки. 19 има Василев за THC. А те са и отбора, които определено може да съжалява повече, тъй като водеха почти през цялото време и на моменти с доста двуцифрена разлика. Сега Делян Ценков бележи 17-та си точка, 73-69. Вече всяка точка става много, много ценна. Пропуска обаче. Борбата е взета от Юруков, който претендира за нарушение. Минута и 50 секунди до края, само 4 пункта е разликата между двата отбора. В полза на THC, но атака за техните противници сега. Йордан Кирилов, най-резултатният баскетболист до момента от двата отбора. Вървят му и тройките на него. Отбелязани има Кирилов. Сега отново леко покачване градуса на напрежението там. Панчев дига ръцете. Четвърти фал за Христо Михайлов в много важен момент срещу Валентин Кунтаров, който също обяснява какво се е случило. Двамата и сега много важно. Опитният Кунтаров ще успее ли? Да, бележи 8-ма точка. Едва ли в момента го вълнува най-малко дали ще направи дабъл-дабъл или не. Въпросът е да доближи и да скъси разликата, която е 3 точки, ще стане ли 2. Пропуска обаче вторият наказателен удар. Отлично изпълнение на Кристиан Василев с 21 точки, вече самостоятелен пробив 75-70. Много лесно допускат
попадение в коша си Кирилов. Сега, ето, видяхте, ядоса се, че не бе отсъден фаул срещу него и това може би реши Николай. Не трябваше така да реагира Георги Тилов. А след двете точки на Панчев, който има 14, от 3 разликата стана 7. Кирилов. Малко повече от минута нарушението е на Панчев. Имаше съприкосновение, затова се ядоса Георги Тилов, капитана на спортен стил Zoom Design, и се бе обърнал с поглед към съдята. Точно тогава обаче пък реши да го му поладе топката, точно неговия съборник. И видяхте какво стана. Тук сега пък нарушение, и то според мен доста неспортменско на Йордан Кирилов. Изпусна си нервите срещу Калоян Панчев. Четвърти фаул и за него. И накрая вече нервите наистина не издържат. Точно минута. Панчев към Василев. Неточна стрелба. Топка за съперника. 77 на 70. Трудна, но не и непостижима задача, ако веднага върнат една бърза тройка. Наистина жалко за момчета в черно, които стопиха пасив от 14-15 точки, изравниха резултата при 62 на 62. Две точки сега за Кунтуров, 10 за него. Дабъл-дабъл, той има и 13 борби, 77 на 72. Явно ще има бързи фалове до края. Ще изпълнява Ивайло Стоянов. Познатата схема отново, бърз фал и опит за тройка. Да видим коя от двете постройки ще проработи в тези последни 40 секунди. Иван Стоянов до момента с 9 точки, само от 3 отбелязани тройки. Ето 10-та за него, но в какъв момент? 78 на 72. Пропуска вторият. Да видим, сега ще опитат бърза стрелба. Нарушение на Панчев. И това, ако не се лъжи, нали пак не е и пето, или не, просто не е успя да изчисти топката. Не закачи съперника. От много трудна позиция Йордан Кирилов. Почти нямаше видимост към коша. Нарушението е на Мораров. И отново ще изпълнява този път Христо Михайлов, който много силно включване през второто полувреме. Христо Михайлов с 13 попадения. И, нали, сега ще ги направи 15. Не. Поне при първи опит, да видим при втория. При втория е точен. 14 попадения за него. 79 на 72. Нямат време, трябва да стрелят веднага. В последния момент обаче бе блокиран Кирилов. Не успяха и мисля, че това бе всичко. Не, грешкато. Грешка и възможност отново. Кунтуров под коша бележи две точки. 12 за него. 79 на 74. Хубав пас под коша. Пропуск. Ще стреля от тройката. Кирилов бележи. 79 на 77. И това е крайният резултат. Наистина драматично приключи този двобой.
след като почти през цялото време THC имаше аванс от повече от 10 точки, допусна изравняване, но в крайна сметка все пак успя да наложи волята си. Така THC, макар и трудно, победи спортния стилк и Zoom Design с 79 на 77 точки. Най-резултатният за победителите Кристиян Василев с 21. С Христо Михайлов добави 14, толкова има и Панчев 17 за Ценков. Ивайло Стоянов с 10 за състава на спортни настилки Zoom Design. 12 точки за Кунтеров, той има и 13 борби. 14 за Мораров, 12 за Георгиев. И най-резултатният Йордан Кирилов с 22 попадения и 8 асистенции. Надявам се, че сте останали доволни от този сблъсък, който макар и не от най-високо ниво, но пък поне предостави много емоции. Още веднъж THC, спортни настилки Zoom Design 79 на 77. Припомним и първия двубой от днешната програма, Локомотив 2020 на Диград ЦСКА с 77 на 60. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Sport TV.